Да знае, че сме шефовете на тази локация. И сега са тия най-слабите брати ни сбиват. И сега между половината Роби идва. Да, Вика, корон. мон грал мистер Савич ще го цъкат. А той мистер Савич верен ли? Той е такова. Куитна. Той ще Ама върне той- стъпала. Не, той ще цъка играта, ама спя с компетитива за сега. Дядо Ама му умрял, осъзнава, че е на 20 и една голяма част от живота му е минала, играйки Fortnite, някакви такива разправя. Деда му умрял. Да. Ей, 35! как? Много ева. 30? Оу! Много игра, бра, много се слаби. 30 лайк! Ау, зад нас бе, пички! Още ли почнаха, бе? Да бе, зад нас ни наливат. 50? Дед! Кракнат! Умря един, Найс. препарализира го. Има милиган! Милиган! Взимай го, Ник! Взимай го! Да го взимам ли? Да го взема, аз много го играм. Добре, Румба, взимай. Румба иска да го вземе. Пускаме скин. Дай ги търсим бързо. Ко да взема, бе? Това са моите минита. Дайте ги търсиме, те някакви ни стреляха. Всички ли отрепахме? Не, един е избягане към ръката. Докато имате ефекта. Вече го нямам. Стрелят някакви Горе сбърз. са тия, горе са. Да, трима. Вкарахме 11 демидж. Чилнете. В смолка. Слиза на мен. Бърза на мен. Аз съм за тебе. Там е селото, Фул май. бокс дед. Направо го препарализирах. На мене са другите. Дай към на мен. Стига се, лайт. Бати го бота. Нали? Още 50 лайт, на 10 вие. Дед. Още един кон. Да бе, брат. Какви са тия коне, бе. Това само коне. Много такова ли има? Да се... Искате ли чекаме на карта? Гледай само с коя помпа цъка лъж. Не, Виждаш? дай да ги търсим. С коя помпа цъка. Ще ми давате за SMG. Тука на този къп колко са... Искаш ли за SNG? Ети. Никчо, играй с него. На него, на него съм. 140 на един. На него съм. Май намерихме добрите. Падна. Дръж ми. На мен съм, дед съм. Кой е при него? Ау! Той ми фъст трае стената, бе, брат. Бам! Сега на едно. То гоши откачен с бухалката, бате. А не, бе. Набих по 35. Гоня го, натегам го. Вяра. Чай на Двама са ми. Ако умрем, да се плавим. За SMG ми дай. Ето. Тръпна много, аз съм дед. Ети за SNG. Ако дойдеш при нас, Пускай смок. Взели за SNG? взех. Ако умрем. Някакъв бих няма ли? Ети чърджера с 60. Ей, те няма. Някакви плаща. Много се бият! Един Уайт! Много се бият! Дед! Ръш! 20! Дай! Ду! Двама ги. Сови са. 60 лайк! Леле! Аз го изстрелях. Крак! Той е друг. Той има дръмган. За мене! Дед! Фармат! Не ме чу! Каре, бе. Мъчко! Дед! Какви са тия, бе? Виж го, бе! Какви са тия, бе, брат? Какви са тия? Пак си бъди. На другия 30 шут. Умори бе пич крак на едно. Дед. Другия на малко. Гледай го гошито! Наркомана, бате! С влак отзаде. То влак. Избяга нагоре другия. То влак, бате. А тя, даже не са такова ли влак? Приятелят ме. Ама ние сме Нови. цяла игра тука, бе. Нови. Нави. Нема, не мога да ги 20? бият. На едно, 130. 29, да, вкарах много демидж. Румба патрони за SNG. Ръш, искате ли?
Дай да ги грешкаме. В единия да, малко. Ти ще спреш с пара сигурно. Аре го строшиме. Аз съм... Идвайте. Румба, изстрелвам те, или? Да не Давай, изстрелвам ли? давай, давай. Дай мене! Нищо не Баха ми майката, брат! Кракнат, но бют са и те, бата. По бокс! Бей, че съм лут. Дед! Кракнат са друга. Дед, умря. Влизам. Още един. Дед, направо ти кам. Бах ти картофите. Еле, другия бега. Роналдо Меси. Стилвай килвате. Крак. 38. И е топ бокс металния. Дед! Уу! Дед, умря. Тихме ли ги, бе? Майра. Още май. А не. Тук кемп. Мане, колко ут има. О, митик. Да. Не ми Отгоре. да успия, лаква ми много. На едно. Дед. Майко. Его е тука. А, да. Дайте зона. И е тук един. Изчакайте зона. Лен 2 е тук, бързо. Не, зона. Колега, къде така, бе? За тебе, бе, Румене, но билд. 14. Ето го гонах от цяла игра, бат. Его и на мене, помни, ще умрем. Къде? На мене. Няма как да... Но билд е лошия, бе, брат. Умирам от зона, бе, брат. Бързо зона. Чай, зона. Аз съм дед. Зоната между от май. Аз имам смолкове, Аз умрях. Изчакайте го, шайте го да репутва, да взема още килове. Румба. Добре. Бюрнете нагоре. Аре, бивайте вие. Хамстери. Дай, стреляй го. 20. Яко умрем, да се жавим. Раке умрем, да... Има, хакни май има. Не, сега ще му хакна главата. Тя ми кил. Имам чувство, че играя на Middle East. Ау, хакери, да. Читър. Ма даже не се базикам, то ма е верно. Те някъде е тук. Дед! Дигнаха го, бе, пичове! Взел финиша. Дед! Ей, бе, пред мен. 42. Той се ролбака на моята. Бързо, брат, 1 час по-късно тръгнаха. На едно е. Умря. На тебе ли? Ник ще ме оправи! Ник ще оправи ма! Ау! Лепка. Айде! Лепкайте! Яко умрем, да се пожавим. Я на един, да... Абе, Едно. Аз успявам. къде Ленна? Къде? Умрях във въздуха. На едно е. Тук има някой да знаеш. Дед във въздуха. Добре, Ма е там, не мога го финишна. къде? Отивам. Даже не го виждаме там зад дървото. Къде мъркни пак? Дигат го, няма пътълния там. Носят го. Не, брат. Носят го. Тям да се рискувам. Нямам оръжия. Умира! Гошен едното! Пуска може ли лънчпад? На мен е двама. Не, дет сме. 70. Да идвам ли? 30 лайтма на биг. Да, трябва ми помощ. Умря? Дед съм. Имат ли оръжие? Да. Някакво SMG има. И са трима. Гоша, идвай. Да, имам. Падна? Много са слаби. Не умирайте само. Ау! Къде? Дед съм, брат. Не, Но, ама- няма да се седят. Дед съм, аз съм дед. Там. Аре, Гоша, идвай, Гоша. Три, дай назад, да, аз съм тука. Добре. Хвърлям смог за всеки случай. Не, верно. И на мене ми трябва този смол. Но, ама аз съм само една емка. Ау! Кракта го! Не, да. Умря? Ама няма мат. Найс, бе! Дед съм. Още. Още един! 30! Крактът! Дед. Дед. Дайте ми от... Найс. Път
ти слезе да чупи рампата. Бе. На Чакай, планината отгоре са. Чакай. Пак ли на планините, бе? Те видяха човек. Виждам го. Сбиха се. Не, кемпи ги, мини В за теб. самолета, в самолета Да, е тука. другия е тука. Крак! Дед! И е тука, Кракът на едно, има. на едно. Два има. Дед! Умря! Той ги гърба, ти отгоре. Чакай, Два има, чакай! май. Видяха ме! 26? Много са слаби! Ама за слабата двата патрона. Направо ти камера сега, само да дойде. Направо ти никчо, На мен! Той е Не. един. Дед! Кам ти, направо. Аз убих някакъв друг. Дай, дръж. Какво да държа, бе? Ще кажа кое да ме държиш. Никчо. Никчо го дропваме. Това е минус 20. Ник, че го дропвам. Аре, бокуци. На едно е. Ама я Вешкам го. Храст има един, аз го убих, храста. убиваш. Той Никчо на газа на географията убива. 38. Дед! Браво, аз толкова крак. О, Деве, има още дед съм. един, още един. Да, бе, Кракът верно на е. едно е. Ти ти след. Дед! Не ти умира. И другия Браво, на е. едно. Кракна го, е. Къде на Дед. Тука. Този ме фулбоксна. Добре, че го познах това. Да има фул пис, фул бокс. Губа! Плува. Е, Не бах ти ясме. половета. Бяга! Много е лут. Дед! Браво. Крак. Много е лут. Много е напрегнат. Напрежонка яко. Бля! Го ширвай! Айде, щупиха ме. Чакайте. Ау! 90! Много ги бия! Маркирай ги, да. Няма май. Много ги бия! Кракнати са! Много бой ядат. Дед! Найс. Ау! Много бой ядат. 30? Фулбокс! Дай тази бухалка! Дай тази бухалка! Където? На tego бухалката, дед! Чупи му ребрата, чупи му ребрата. Викам само на гощи, дай тази бухалка, откачам. Юна са вече. Дед! Найс. Румба, излази от там. Още. Е, то на Окей. малко. Как? Дед, Найс. умря. Браво е Никчо. Още на Никчо. Аз хилвам Никчо на Никчо. едно е. Бокук, Браво. майка ти да умре, бе. От скалата, ама той вече с 10. Никчо той в момента най-вероятно слайдва към зона. Да знаеш. И е динкнат. Минус 50. Тука на мене, ръжкат ме. 20. Минус 20. Как? На едно е. Умря. Дед! Браво. Не! Никчо ще умре. Взех чука, бе. Добре. 20! Нямам миника. Крак на едно! 20 лайт! Е там на едно! Уоо! Отгоре. Дед! Добре, такой си. Румба, внимай, отгоре, че бият. Таковайте го. А Никчо, брат, ние тук сме Браво. малко. Трябва да ротейтнете. Няма време за излона. Изстрели го с букалката. Той се качва много на високо, идиота. Ей, той го прави. Кракнат. Да панага. Браво, аз пейна. Загуби файта. То моят човек загуби файт. Е, 2 в 1 сме. Браво е. Да не е в краста, бе. Да. Това е някакъв зона. То да не е... А, да. Тука е! Мама ти деба, чупик му ребрата, бате.